Днес е 19-ти ден от нашият маратон, ново начало, маратон за трансформация, за промяна на нас самите към по-добрата ни версия. А в този маратон правиме абсолютно всичко сами. Правейки си медитативните упражнения, правейки си физическите упражнения, ние достигаме до вътрешния си свят. Добре дошли на всички, които са толкова нетърпеливи. Всъщност, добро утро, добър ден, добър вечер на всички, които гледат, защото този маратон също ще остане и на запис. Тези, които ме гледат на живо, ви приветствам, защото знам, че не е толкова лесно да следваш постоянно 19 дни, а утре е последният ден от нашия маратон в неделята. Така че не се отказвайте, бъдете до края, има много още интересни неща, които да направим. Теди, благодаря ти, че се включваш, Мариана също благодаря, че се включвате, приятели. Днес по програма, така да се каже, е хубаво да се запознаем с това какво са егрегорите. Обаче преди да се случи това нещо, искам да ми кажете, чувате ли ме? Виждате ли ме? Добро утро, любов и благодарност. Пише Ани. Добро утро, любов и благодарност на всички вас. Напишете ми как се чувствате. Всичко наред ли е при вас? Успяхте ли да изравните и да балансирате енергиите? Защото наистина, определено мога да кажа, че имаше всъщност и много сериозни изпитания, много сериозни препятствия по времето на нашия маратон. Както се казва, его вижда се края, не остана, но пък най-хубавите неща се случват накрая. Добро утро! Чува се добре, вижда се добре. Супер, много ви благодаря. Добре, за най-нетърпеливите. Егрегор. Какво е това егрегор? Ще го обясня последния начин. Когато егрегор е нещо като една система да те наблюдава. Когато има наблюдател, когато имаш духовен наблюдател. Това не е, да кажем, на физическо ниво. Егрегора много често е мисловна енергия, която се ражда, появява се този дух на невидимото пространство, този наблюдател, който е свързан с психическата енергия, психичната енергия на човека. Тоест, имаме ли подреденост от действия? Тоест, имаме ли човек, който има душа, който има психическа енергия? Особено женица носилни в психическата енергия. Това означава, имаме ли последователност от подредена идея, за която човек следи да направи, да се случи, да оживи процеса, тогава се появява този духовен наблюдател, този егрегор. Той се засилва с помощта на менталното въздействие с психическата енергия на човека. Това означава, че когато има много други хора, които са въвлечени в тази идея, да кажем, и има последователност от действия, които да засилват това, което правят групата от хора, тогава енергията на егрегора се засилва. И този човек, който е началото бил на самия егрегор, може и да не участва в егрегора, може да излезне от егрегора. Ние след малко ще си говорим за това. Но той егрегора продължава да съществува, защото другата група от хора поели идеята, влезли в нея и я доразвиват. Я развиват, продължават да расте друга група от хора. И така се случва всъщност
поддръжката и силата на тези егрегори, в които ние участваме. Тоест, егрегор буквално означава наблюдател, ма да кажем наблюдател от нематериалния свят. Егрегора много често помага на хората след това лесно да се справят с нещата, ако има затруднение в някои от процесите. Ние днес ще си говорим един от най-силните егрегори, за да добиете представа какво е егрегора. Това е егрегора на парите. Тоест, на материално ниво ценността на парите не съществува. Тоест, парите не са ценни. Ние обаче вкарваме силата и ценността на енергията на парите. Тоест, ако хората изведнъж в един прекрасен момент всичките решат, че няма пари, парите не са ценни, те наистина се обезценяват. Но това няма как да стане, защото егрегор, примерно, добре, няма как да стане, защото си завърши лечението, защото всички хора се стремят към това да развият идеята на егрегора. Егрегор е може, то е и егрегор е егрегор на всички човеци. Егрегора на планетата. Егрегор на града, в който живеем. Егрегор на държавата, в която живеем. Тоест, има група от хора, които са събрани, за да може да засилят интереса на групата от хора. Там е словна енергия, може да се увеличава непрекъснато. Примерно, егрегора на България много често се захранва много повече от хората, които живеят в чужбина, отколкото от хората, които живеят в България. Те мислят за държавата, мислят за българина, т.е. за България, забележете, те не мислят за държавата, защото държавата се променя, държавната структура се променя, обаче България като страна, като егрегор, остава и тя е в вековете е доказала своята сила, защото егрегора наистина е много силен. Защото началото на поставяне на смисъла на играта, на духа, който е наблюдател за това какво са българите, е бил изключително силен. Духа на България, както се казва егрегор, е изключително силен. И за това се поддържа. Затова хората, които са в чужбина, те много милеят, те мислят за България повече, отколкото хората, които живееме тук. Не, че ние не го правиме. Обаче, ние повече влизаме, забележете, в други подегрегори в нашата страна, които разклащат големия егрегор, в който живееме. Представете си сега на малък егрегор са егрегорите на отделните градове, в които живеем. Защото там има хора, които всъщност са обединени в обща идея да им се случват добре нещата. Т.е. ако има последователност от действия, които да подобрят нещата на енергийно ниво, тогава се появява и проекцията на физическо ниво. Егрегорите са изключително важни, приятели. Разбира се, че има хубави и не чак толкова хубави егрегори, защото едните егрегори се появяват с помощта на психическата енергия на човека, така че то е ясно, че ако има група от хора, които имат интерес да вземат дадено нещо, те всъщност се появява и този егрегор. Егрегор, примерно на крадците. Човек, когато се появи и захранва този егрегор по някакъв начин, той влиза в неговата игра и егрегора, забележете, може да направи така, че да поддържа вниманието на човека, защото егрегорите много често помагат. Ако вземе примерно егрегора на даден град, на егрегора на град София, това означава, че всички хора, които идват от цяла България,
Те поддържат егрегора на София, защото в егрегора на София той расте, знаете, непрекъснато. Хората предпочитат тук да си купат апартамент, защото цените нарастват. Те така без да усетят, увеличават силата на егрегора на града. Защо? Защото тук има повече работа, защото има повече уредено, защото примерно те искат движение в своята дейност, т.е. не искат застоял начин на живот. И да кажем, по-често младите идват в градовете с цел да развият. Т.е. то е свързано и с душата. Душата иска опитности. Кога можеш да натрупаш опитности, кога можеш да подобриш себе си, това е само когато можеш да участваш в различни процеси и да се срещаш с хора. Защото когато се срещаш с хора, ти общуваш, ти комуникираш. И тогава се появяват ония огледала, за които непрекъснато говоря, за да може душата ти да натрупа опитности. Защото ако сме на село, където живота е по-спокоен, е колко човека мога да срещнеш? В смисъл, да, ясно, то срещаш няколко човека и те ходят бавно. Всичко при тях е толкова бавно, обаче душата ти върти наляво надясно, чуди се как да натрупа енергия. И това е една от причините хората да отиват в големите градове, в големия егрегор. Обаче с това нещо трябва да знаете, че тези егрегори, големите, съдържат в себе си други подегрегори, които не са толкова благоприятни. Днес ще се научим какво е това егрегор и как да се освободим от тези егрегори, които не са подходящи за нас. Добро утро, добър ден, добър вечер на всички, които се включат. Ще кажете, каква вечера ние тук, тя на живи ще кажат, каква вечера ние тук ставаме, нали? Това е времето и пространството, приятели, не съществува. То е илюзия. Защо? Защото в момента на планетата Земя някъде там е вечер. И в момента един човек гледа и ние сме на вечер. Разбирате ли? Ето виждате ли как от един егрегор на другия егрегор. Фейсбук, егрегор, YouTube, егрегор. Всички социални мрежи са един егрегор. Защо? Защото има група от хора, които използват тази система. Обаче тук сега става интересното, защото ако не използваме егрегора на Макс, така се каже, да ни даде полза, тогава той използва нас. Какво означава това? Ами означава, че ако ние не разбираме как работи егрегора, той ни използва. Той взима от нашата енергия. Защо? Защото ние сме завързани към изключително много егрегори. Ние сме завързани към изключително много системи, от които си мислиме, че се учиме. Защо? Защото това е все едно, си представете да отидем на училище, да имаме изключително много предмети, по които да учиме. Върнете се назад във времето, когато сме били малки. Защото егрегора на системата на обучението също е много мощна. Но си представете, че тая система е с изключително много предмети и ни бръмва главата, палиме се. И затова е ограничено, когато едни добре работещи егрегори, едни добри работещи системи, в които човек се учи добре, те са структурирани. Структурирани до такава степен, че ти почиваш, т.е. учиш, влиза информацията, има една пауза, има една почивка, в която тази информация слиза. Това, което си обяснявахме, ти получаваш чувство от света, обаче с помощта на нашето дишане, тази информация влиза в менталното пространство, където ума я обработва, след това разпределя в тези папки на разума, което става наше знание, след това това нещо се обединява в едно нещо, което изгражда нашето его и ние вече разбираме как да продължиме. Когато сме научили да кажем доста неща в този физически свят, ние си казваме, има нещо повече. И точно това е, егото е принципът, в който ни казва, следващото ниво е връзка с невидимия свят. Следващото ниво всъщност е и връзка с егрегора.
Следващото ниво е разбиране за това как работи егрегор, че тази енергия, в която ние участваме, ако ние не знаеме как да участваме в егрегора, в менталното пространство, в мисловния свят на всяка една система, това означава, че тя се възползва от нас. Затова е много важно да знаем, преди да влезнем в даден егрегор, дали може да си го платим. Тоест, какво ще се случи с това, когато влезнем в даден егрегор. Защото, връщам се, ако структурата на егрегора е с много информация, както в училището, това означава, че ние може да прегориме бърнаут един вид. Ако не приложиме тази информация от егрегора, както са в момента социалните мрежи. Защо има бърнаутове? Ами защото ние сме непрекъснато в информационното пространство, в информационния егрегор. За да може да не изгориме, за да може да участваме адекватно в какъвто и да е информационен егрегор, ние е хубаво да направим пауза, да смелиме тази информация и да я приложиме като наше знание. Защото иначе се получава само натрупване на информация, натрупване на информация, натрупване на информация, натрупване на информация. Тогава нашите хард дискове се пълнят. Ние сме биологични компютри, по същия начин както компютрите на столните, или лаптоп, или телефоните. Ами, изтриете снимки от телефоните, за да работят по-добре. Същото, по същия начин работи и нашия хардвар. Спрете да получавате информация, приложете тази информация, която сте научили, която научаваме в момента, за да може да разберем тази информация на ниво ментално ниво, на ниво ум. Тя се обработва от нашия мозък на физическо ниво. Хард диска работи непрекъснато, той работи и нощно време, не забравяйте. Това е една от причините, когато работи нощно време, да се събуждаме, защото ние обработваме тази информация като обем от деня, в който сме преживели всички тези неща. И всъщност даже не остава време нашия хард диск и информационните RAM паметта ни няма достатъчно капацитет, за да може да обработи тази информация. И тогава ние се събуждаме, започваме да дишаме и спираме този процес. Събужданията са точно това. Това да не влезнем в дълбок сън. Всичката тази информация, той се нарича плитък сън, да кажем. Не си спомня точно термина как беше. Дълбок сън е ясен, плитък, след това има такъв, който ние сме преди този плиткия сън, в който много често се... Точно тогава се получава подреждането на информацията в мозъка преди да започне самата обработка. Така че имаме три етапа на сън, но най-релаксиращия, най-дълбок е, което информацията отива до подсъзнанието ни, с което да работиме, т.е. да имаме тази информация да стане наше знание. Когато се случат дълбокия сън, там отиват вече нещата на подсъзнанието. Там се случва и релаксирането на човека. Шечка пише: добро утро, чувствам се все по-добре. Браво, приятели! Е така ви искам. Добро утро, добро утро, добро утро. Ще правим една пауза, за да разберете и да лепиме малко така тази информация да слегне в нас за самия егрегор. Добро утро на всички, светъл ден на всички. Супер сте! Благодаря ви, че гледате. Правиме 30 секунди междучасие, защото всяка една информация се нуждае от глътка въздух. Пихте ли достатъчно вода днес? Дишахте ли дълбоко диафрагмено дишане, докато прочета дали има въпроси? Какво означава да дишаме дълбоко диафрагмено? Дишане означава да си сложим ръцете на гърдите и на корема. Упражнението е, когато дишваме, да участва само корема, издуване напред на корема. Тоест тогава се получава дълбоко диафрагмено дишане. С помощта на дълбокото диафрагмено дишане,
направете го в момента, ние минаваме в менталното пространство. От чувствата, които натрупваме в физически свят, ние минаваме в менталното пространство. Когато минем в менталното пространство, се започва обработката на информация. Когато го направите това нещо с 5-6 дишания, умът започва да асимилира тази информация. Той казва, аха, тук говорим за някакъв егрегор, който е, това е някакво ментална енергия, която група от хора всъщност с общи цели и интереси събират тази енергия и се появява, да кажем, един дух, наблюдател, който е от невидимото пространство, ние с очи не може да го видим. И точно за това ние много често влизаме в различни такива енергоинформационни пространства. Егрегора е енергоинформационно пространство, което е поддържано от мисловната дейност на група от хора с общи цели, с общи интереси. Разбрахте ли го? Напишете ми по едно палче, по едно сърчице. Сложете. Защото аз продължавам, че е изключително важно преди да влезнем в даден вид егрегор, ние да си дадем ясна сметка дали може да си платиме този егрегор. Какво означава това? Ами представете си, че все едно започвате работа. Където и да отидете да бачкате, да работите, да изкарвате някакви пари, първо вие искате да влезнете в големия егрегор на парите. Това е ясно, че първо участваме в човешкия егрегор, в егрегора на планетата, в егрегора на държавата, в егрегора на града, в егрегора на квартала, в който живееме, в егрегора на блока или на къщата, в която живееме, в егрегора на родовия егрегор. Ние може да си имаме самостоятелен егрегор. Ако имаме такъв, в който се грижиме за животни, участваме и в него. Ако имаме деца, участваме и в егрегора на децата. Ако имаме такъв, участваме и в егрегора на детската градина, защото ги водим децата. Накрая ни остава и да изкараме някой лев. И сега сме решили да участваме в егрегора, да влезем в егрегора на парите, което е доста сериозен егрегор. И оттам всъщност се появява още един егрегор, егрегора на мястото, където ще започнем работа. Това са фирми, сдружения, организации, стопанска, нестопанска цел, без значение това нещо. Всяко нещо си има егрегор. И вътре, като влезнем в работата, установяваме, че има още подегрегори, в които ние самите доброволно решаваме да участваме. Знаете ли каква претеница става? Знаете ли каква каша става? Добро утро на всички, които в момента се включват. Ами представете си, едни балони, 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 и ние участваме във всички тези балони. Как мислите се случват нещата? Ние сме объркани. Нашето време няма да е толкова, няма да сме толкова свободни. Нали? Защото бърнаута ни е в кърпа вързан, ако участваме в толкова много егрегори, в толкова много системи. И днес ще направим точно това нещо, да се освободим от тези егрегори, които не ни влияят добре. Те егрегори, които всъщност ние без да искаме сме влезли в тях. Защото в момента, когато ви дам тази практика, този начин на мислене, първо ще помислите, когато влизате в дадена система, как да влезнете. Тоест, как се влиза в егрегор. В егрегора се влиза, като преди това разбираш дали можеш да си го платиш, дали можеш да си го позволиш. Това е едно да искаш една хубава къща, ама да нямаш пари да си я купиш. И в един прекрасен момент казваш, ама чакай, сега ще ползвам кредит, ще взема кредит от банката, тя ще ми даде такова, дали ще ми стигнат, няма ли ми стигнат парите. И всъщност
ти е тук, за което си говорихме преди, за желанията, за нашето его, за гордостта ни, за това, че искаме, душата ни иска да натрупа опитности. Нашия ум е обработил информацията, която е станало наше знание в разума, и тук сега не е ясно дали сме натрупали много знания, обаче си казваме, ние ще се справим, къде е, в смисъл е, ние ли няма да се справим? И всъщност ние участваме в егрегора на банковата система, който е под егрегор на егрегора на парите, защото всички тези системи са измислени, приятели. Айде вътре под егрегорче на дебитните карти и оттам източване на енергията с по някой друг лев, защото има обслужване, как той има система, която е измислена, за да може да подхранва този егрегор, за да може някой да му плаща. Затова помислете в какви егрегори сте влезли. Упражнението за днес напишете в тетрадките си системите, в които участвате. Хубаво е да ги погледнете, да ги видите от страни. Всеки човек си има различни егрегори. Всеки човек си има системи, в които участва. Тези системи са разработени от хора, които са имали целта, имали са някаква цел. Целта много вероятно им е била да изкарват пари, особено ако е в егрегора на парите. Всички системи, които са в егрегора на парите, те са с една единствена цел — да се изкарват пари. Тук много е важно да ви кажа, че егрегора ще направи всичко възможно да ви помогне да се задържите в този егрегор. Ще направи всичко възможно да ви задържи, което означава, че ще ви даде други, т.е. ще ви даде много възможности вие да не се откажете. Пример, работите, искате да се откажете, защото този егрегор ви съсипва здравето, не може да се справите, и точно тогава се появява предложение за повишаване на заплатата, защото егрегора казва: о, ти си много хубава крава, която поиска мляко, и ние ще трябва още да се възползваме от тебе. И тогава изведнъж се появява едно предложение, което ти казва: чакай малко, къде си тръгнала, стой малко, забави, ти си много добър служител, увеличавам ти заплатата, лекичко, нали, финичко. Нали. Това е с цел ти да не напуснеш егрегора. Точно тук егрегора помага. Той прави абсолютно всичко възможно да се запази. За какво се борят егрегорите? Всички егрегори се борят, за да вземат клиентите, за да един вид като маркетинга. Всички са, си представете, в маркетингова стратегия. Те мислят, че тази маркетингова стратегия е измислена от човеците. Не. Тя е принцип, в който съществува и Вселената. Само че ние човечеците сме си нарекли маркетинг. По този начин работи. Има индивидуален егрегор, има групов егрегор, има колективен егрегор, има егрегор на рода, има егрегор на каквото се сетите. Всичко, което, пак ви казвам, с мисълта на хората, ти влизаш в това егрегорно пространство. Има ли двама човека, които да имат една цел, егрегора се почва да нараства, защото те събират други и други и така нататък и така нататък. Та, смисъл е, говорим за дали мога да си го платиш егрегора, помна си думата. Много интересна информация, да. Така е, егрегорите искат, Ани пише, искат и нашата енергия, внимание, ресурси, точно така. Ако ти не им даваш достатъчно внимание, ако ти не им даваш млякото си, както се казва, те ще направят всичко възможно да те задържат. Обаче ти, ако знаеш, че още в началото при влизането на егрегора не можеш да си позволиш този егрегор, т.е. не можеш да си позволиш тази къща, защото струва примерно 1 милион лева или 1 милион долара, без значение. Не търси начини да търсиш кредити, защото това означава, че ще платиш по 2 с енергия. Ако
искаш и си мислиш, че си много добър, това просто знай тогава, че като влезнеш в егрегора на парите, в егрегора на банковата система, в егрегора на къщата, погледни в какво влизаш. И тогава реши дали можеш да си платиш този егрегор. Винаги, преди да влизате в дадена система, мислете дали можете да си платите тази система с мисълта. Знаете ли, 5% от богатите хора в света какво правят? Ами, когато се прави един бизнес, те го знаят като принцип, като система. Някои от тях наистина може да има достатъчно така ниво на духовност и да помагат и да разбират принципа на бизнеса. Но когато правят бизнес, тези, които наистина знаят как се правят, те пишат бизнес план, в който как се прави бизнеса, какво правите и накрая пишат план как да излязат от бизнеса. Какво означава да напишеш план как да излезнеш от бизнеса? Е точно по същия начин, преди да влезнеш в даден егрегор. Т.е. той знае, че създава нов бизнес. Това е нов егрегор. В този егрегор ще участват хора. На него му е ясно, защото той когато вкара много пари там, то абсолютно ще дойдат много хора. Когато дойдат много хора, те ще захранват егрегора. И тази фирма може да стане наистина много успешна. Това да помогне на много хора те да развият своето ниво. Вселената да ги прати, даже и да не са на това ниво, Вселената ще ги прати в тази фирма или в този егрегор, те да могат да се усъвършенстват. Наистина има много хубави егрегори, от които ние се учиме, които милеят за човека, за развитието на човека и затова голяма част, някои от фирмите всъщност правят така, че да има социални придобивки, да има отношение към човека. И това е готин егрегор, защото има егрегори, които са негативни, има позитивни. Има положителни егрегори и има отрицателни егрегори. Те са свързани с планетата, с космоса, с енергията, в която живеем. Минуса, пак обясняваме, планетата Земя, плюса е небето, да кажем, Слънцето, планетите. Нали? Когато има тази енергия между минус и плюса, тогава се случват нещата, тогава има движението, тогава ние самите живеем благодарение на тези две енергии. Даже да си представяме, че това е планетар егрегор на Слънчевата система, това означава, че ние участваме в този егрегор. И хубаво да разбереме как може да натрупаме опитности. Кое е хубавото в тези егрегори? Разбрахте ли? Така. Добре, напишете си в тетрадките, пак казвам, кои са системите, в които участвате. Помислете върху тях. Кога излизат те от бизнеса? Те, младежи или не толкова младежи, когато са направили бизнеса и те какво правят? Те го продават. Те го продават този бизнес и те излизат от този егрегор. Ето това означава ти да не си роб на бизнеса. Тоест, това означава ти да имаш бизнес, а ти не бизнеса да има теб. Ето ви го случая с егрегора. Ако ние участваме в егрегора на работата, защото всички хора се занимават с някаква работа и с някаква система, някаква фирма, участват там, някакви пари се случват. Ние участвайки в фирмата, в която работиме, преди това трябва да знаем кога ще излезнем. Чакайте, чакай сега, аз съм влезнал, искам да печеля пари, да разбирам какво се случва, да уча, да си храня семейството. Ами, ако ние не знаем кога ще излезем от тази система, това означава, че системата, ние нямаме системата, системата има нас. Системата ни притежава. Та големите играчи, 5% от света, те всъщност правят с тактиката и стратегията, която е да напишат план как да създадат даден егрегор и след това да излязат от него. Защо? Защото егрегора няма да ги притежава. Те знаят много добре, че не могат да управляват егрегора. Егрегора е нещо много сериозно. Точно за това
Голяма част от мотиватори, от успели хора от западния свят пропагандират как да се изкарват пари. То е с цел да вкарат хората в техния Григорий. Една система за обучение също може да бъде егрегор. Пак казвам, образователната система също е егрегор. Мислете над всяка една система, в която участвате. Тя притежава ли ви или вие управлявате нея? Защото ако не напишете план кога да излезнете от тази система, тогава вие не познавате системата. Вие сте роби, т.е. ние сме роби на дадена система. Много хора казват, аз имам бизнес. Не, нямаш бизнес, защото бизнеса има теб. Ако ние всеки ден ставаме и почваме да гледаме какво се случва в нашия бизнес, как да го управляваме, това означава, че бизнеса има нас. Кога един бизнес няма нас? Когато ние сме го продали, направили сме го, когато сме го продали и когато имаме участие в него, в който той, примерно, произвежда някакъв актив за нас, и ние се възползваме всеки месец от този актив. Ето само в тази ситуация ние имаме бизнес. Голяма част от милионерите, милиардерите на планетата, те са вече доста покрай и цифровите валути, покрай новото развитие на новия световен ред, така да се каже, стават изключително богати, обаче знаят системата, в която те ги оставят нещата, не контролират. Наймат си хора, които да управляват, да контролират и след това излизат от системата и много често правят друга система успешно, за да може да вкарат хората да участват в този егрегор. Мисля, че го обясних много добре. Даже аз го разбрах. Така че помислете върху това. Все пак доста напредваме в егрегора. Приятели, тези от вас, които искат аз след маратона на 28 август от 10 часа стартирам едно обучение за този семинар. Ще бъде еднодневен, ще бъде около 3 часа, може да откараме и повече, разбира се, това ще е платен. Материален и духовен баланс и как да постигнем изобилие в нашия живот. Казвам го, за да може да ми напишете тези от вас, които искате да участвате. След това ще им се обадя. 3 часа от 10 до към 1 часа. Естествено, тънкости, подробности в всички неща, с които сме говорили. Индивидуално отношение и вибрационни редове за това как да постигнем изобилие в нашия живот. Защото изобилието не е пари. Изобилието в живота ни е да получаваш толкова, отколкото имаш нужда. Не повече, не по-малко, а винаги да получаваш толкова, отколкото имаш нужда, с общата цел да обединиш тялото и душата. Защото ако ние, пак казвам, участваме в егрегорите, ние не знаем дали след това те не участват в нас или дали може да излязем от тях. Напишете ми тези от вас, които искат да продължат на 28 декември семинара, който ще направим 3 часов, е платен. Тези от вас, които искат, нека да ми напишат отдолу едно само да. Да, участвам, да, участвам. Аз ще се свържа с тях, за да може да уточним подробностите и да разберем повече. За това как невидимия свят проектира видимия свят. Разбрахте за егрегорите, разбрахте за това как влияят на нас, как ние всъщност може да влияваме на тях. Цигари, алкохол, наркотици, егрегори, негативни, които изсмукват от човека, целта им е да направят човека зависим. Как може да излезнем от влиянието на един такъв сериозен егрегор? Може да излезнем само когато го заменим с един по-силен. Само един по-силен егрегор може да погълне в нас или да
премахне този по-слабия егрегор. Един по-силен егрегор на волята, което е мъжка енергия, с желание и подкрепа да оправим нашето здравословно състояние, което е женска енергия. Ние работиме в баланс с мъжката и с женската енергия. Казвам ви неща от кухнята, защото сте достигнали до тук, защото сте имали така смелостта, дисциплината да стигнете до тук, за да получите информацията, която е необходима, за да може да развиете себе си и да станете по-добрата версия на себе си. Когато напишете решение в тетрадките си, с какъв егрегор да замените този егрегор, който ви потиска. Но той трябва да бъде по-голям. Кой е най-големият егрегор? Защо най-големият егрегор може да... не е хубаво да се каже, че е егрегор. Но коя е най-голямата енергия, най-голямата система, която може да замениме ние и да балансираме, да установиме баланс и хармония в нашето тяло, в нашето ментално пространство? Точно така, това е системата и енергията на безусловната любов. Ако ние замениме всички тези егрегори с безусловната любов, с Твореца, с Бог, с Създателя, с всичко, което е около нас, в хармония, в баланс с всички човешки същества, в колективната тази система, да разберем, че всички сме едини, тогава падат всички ограничения. Ама е хубаво да го направим със сърцето, както се каза, да може да да усетиме радостта. Защото когато усетиш радостта, ти вече си свързан с този егрегор. Даже мисълта, само с мисълта към най-голямата система, най-голямата енергия в света, вече омаловажава и стопява абсолютно всички малки, които те потискат, защото ти вече влизаш в структурата на една голяма система, която ти казва: ей, човече, ами душата ти има нужда от това, затова си е там. Имаш нужда от тези какво си, затова си там. Не дай да избираш това, защото това не е за тебе. И ти всъщност разбираш, че всичко в живота ти се случва с една лекота, защото си избрала да бъдеш в основната, най-голямата система. С воля, с вяра, с постоянство, с това мисълта ти да захранва безусловната любов. Като забележиш, че всички хора са свързани заедно. Нали? И ние сме в единна система, в колективизъм, в колективност на женската енергия. Но, разбирайки, че си в колектива на женската енергия, ти всъщност разбираш, че си индивидуален играч, така да го кажа, който е в мъжката енергия. Тоест, женската и мъжката енергия в едно, това, за което ви говорят, през цялото време на маратон. Ако успеем да направим мъжката и женската енергия да сме заедно, без едната да обвинява другата, ние много лесно ще намерим пътя към Твореца, към Създателя. Само да видя дали има въпроси. Няма да чета коментарите. Пишете коментари, защото вие помагате на... колективно помагате на други хора. Много ви благодаря за това, че коментирате. На коя дата е обучението? Обучението е на 28 август. От 10 часа започваме до 1 часа, около 3 часа. Напишете тези от вас, които искате да участвате, с едно да. Аз след това ще им се обадя, за да може да направим подробности, да им кажа повече неща. Зависимостите, небалансирана женска енергия ли са?
Да, защото ако човек е в мъжка енергия в този егрегор, той ще излезе от него, той ще разбере, че те му пречат. Мъжката енергия няма да позволи да има система, която да му пречи. Система егрегор, която да му пречи. Това ще се случи само ако човек е в агресивна мъжка енергия или в женска енергия, защото женската енергия е по-мека, тя иска да влезне, да разбере, да усети, нали? И в един прекрасен момент може да се окаже, че е попаднала в плена на егрегора. Докато мъжката енергия, даже и да попадне, тя казва това не е за мен и веднага излиза. Принципа на... Да, защото мъжката енергия е по реда. Тя е подредена. Тя ако разбере, че нещо пречи на тялото, тя веднага ще го отстрани. Говоря за мъжката енергия. Докато женската енергия интуитивно ще търси връзка, ще търси комуникация, ще търси кои други хора страдат. Ма не може ли да помогне на другите хора? Нали, не може да помогне на себе си? Как се случва? Защо? Нали, такива почват едни въпроси, докато мъжката енергия отрязва и казва, не, това ми пречи, аз си тръгвам от тук. Така че, дами, ако случайно се хванете в мъжка енергия, няма проблеми. Когато дамите играят в мъжката енергия, но след това си помислете как може да компенсирате и да изиграете играта в женската енергия. Тоест, направете нещо, което е характерно за женската енергия. Рисуване, танц, пеене, нещо, което е да се грижи за другите хора. Едно грижене, утре между другото, последния ден от нашия маратон, ще се грижиме. Един за друг ще разберем повече как стават лечебните процеси в тялото. Така че грижата към един за друг, това дали има нужда човек от вода, храна, мултиплициране на клетките, т.е. деленето на клетките, не случайно на женската енергия е дадено да разсъдели, за да може да гледа и дете, за да може да разбере повече за принципа на любовта. На мъжа не му е дадено да разбере повече за принципа на любовта, а по-скоро да защитава жената, която да разбере принципа на любовта. Така, какво искам друго да ви кажа? Изключително важно. Пак времето като миг тече. Изключително важно да разберете как да разбирате егрегорите, които искат да ви закачат. Значи, минавате си по улицата и виждате хора, които раздават разни неща. Ма тези неща, които раздават, те са измислени преди стотици години, преди да се родиме. Това е закачане. Ако ви дадат една безплатна вафла, една безплатна вода, няма безплатни неща на планетата. Разбирате ли? Всичко е връзка с егрегори. Всичко е принцип, в който вие преди това трябва да разберете дали да участвате или дали може да си го платите това нещо. Давам ви един малък пример. Примерно, взимате вода от този човек. Той е платен от фирмата, която примерно раздава тези води. Даже скоро имаше пред НДК, раздаваха, не, миналата година беше, защото беше много топло, и раздаваха безплатно вода. Общината раздава безплатно вода. Супер! Само, че след това трябва да разберете преди, когато вземете, преди да вземете тази вода, какво вие ще направите за общината. Ако вземете безплатна вафла от някой, който раздава на улицата вафли, след това трябва да разберете, че като вземете тази вафла, вие трябва да дадете обмяна на енергия към фирмата, производител на тези вафли. Защото иначе се получава едно невидимо закачане, в което вие влизате в егрегора. Само едно искам го, а играта приключва. Разбирате ли? Вие сте вече във връзката с тези егрегори. Има музикант, който е на улицата. Минавате, заслушвате се, егрегорите, звуковите и с тези вибрационните са изключително мощни. Хоп! Заслушвате се, спирате се и не му плащате. И си продължавате. Закачени за егрегора. По един или друг начин ще ви се вземе енергия.
Затова най-добрият вариант е, ако с вниманието бъдете привлечени от този егрегор, той създава събитие във вас, което ви ангажира. Отидете и му дайте една монетка, така си плащате егрегора. Разбирате ли? Същото и с вафлите, тея водите. Значи, листовките и дипляните. Дадат ли ви листовка диплян? Вие сте задължени, ангажирани сте към егрегора на това, което се случва. И когато взимаме много често такива неща, ние се оплитаме и не знаем какво да правим. Пост. Що не ми върви, що ми е малко енергията. Ами тя изтича. Тя изтича, защото има 1500 егрегора, които ние сме взели нещо от тях, ама нищо не сме дали. Разбирате ли? Затова можете да си, преди да влезнете в такава система, в такава игра, може да кажете какво е това, с какво се занимавате вие, обяснете ми преди да вземете. Нали, вие търсите информация от среща и казвате, ама тук група в Южния парк ще свират, примерно, и такова телата на това събитие. Добре, благодаря, но няма да имам време, нали? Говорите и ако вземете все пак листовката, мога ли да ви се усмихна, нали, и с благодарност да дам приноса си към това? Или да ви лайкна, да кажем къде ви е страничката, за да дам един лайк към тази група, с която се занимават. Нали. Защото на нас това ще ни коства изключително малко, обаче това е внимание. Ние така си плащаме егрегора. Разбирате ли, иначе се получава едно... едно закачане. Винаги, приятели, винаги. За какво ви карам в момента да правите лайкове, сърчица, тези неща? Ами за да платите вниманието. В смисъл, това е единственото, което искам на този безплатен маратон. В момента, днеска и утре ще ви дам отношение към това, за тези от вас, които искат да продължат, нали, ще направя платен продукт, с който вие, ако имате и искате да дадете нещо в обмяна на енергия, може да го направите, разбирате ли? Но трябва да има възможност. Ето, почнаха сърчицата, палчетата, нали, вече съм вече готино. Активността, вашата активност с коментари, с отношение към другите хора, е отношението ви към другите хора, към света, към тази енергоинформационна система, която ние сме направили, тъй наречения егрегор за промяна. Единственото, което трябва да направите, затова още в началото ви казвам, давайте сърчица, давайте лайкове, шервайте, защото това е начина да не станете зависими. Вземете тази информация, която ви давам, приложете я. Карам ви всеки ден да прилагате, за да не стане бърнаута, за да няма информационна атака. За да може спокойно да се разреждате, а не да се поляризирате. Когато разберете как работят принципите, тогава ще ви е по-лесно в живота. Тогава, следващия път, когато има някакво събитие, написвате един ред, пускате едно сърчице или едно палче. Ако ви харесва още повече, споделяте, защото знаете, че ще стигне до други хора и вие знаете, че така си плащате. Защото Фейсбук, егрегора на Фейсбук е измислен за социална мрежа, той не е измислен за да прави пари. Сега почват и други егрегори, след като колко ти не е добре да звучи тази система на Фейсбук, Зукърбърг е взял от други едни играчи, много готин филм направиха между другото за него, за така колежанска система, след това той е развива, нали, и започвайки да влизат и други хора, почват да се случват други процеси, вече и на вкарването на пари, за да може да се реализира още повече група от хора, нали? Но е хубавото, че това е социална мрежа, в която всеки може да изрази мнението си, да даде информация на други хора. Избирайте в кой егрегор да влезете и преди да влезете, всъщност си питайте веднага дали мога да си позволя това нещо. Научете се да управлявате своя егрегор, а не той вас. Егрегора, който е индивидуалния, е човешкото тяло. Системите в човешкото тяло. Научете се как да се грижите за човешкото тяло, защото ако не се научите как да се грижите за егрегора, той ще почне да ви се възползва от вас.
Едно от упражненията, с които засилваме волята, не, няма да ви го покажа, аз ще ви го обясна, за да може да излезнем от егрегорите, засилвайки волята, ние може да влезнем в друг по-голям егрегор, да махнем този егрегор, който ни уврежда. Това е поза кобра, се нарича. Лягаме по корем на земята, главата, краката са тука, главата е тук, т.е. ръцете са ни тука, изпъваме се и всъщност дигаме главата нагоре, погледа нагоре и държиме така нещо, изпълнати са с ръце, краката. Това нещо засилва изключително много волята, защото ние не се раждаме с нея, ние може да я засилваме в нашия живот, което е свързано с няколко чакри в райзинг, т.е. в изгряваща позиция, в принципа да следиме по-голямата система, а най-голямата система е божествената, това е отключване на каналите, да кажем, на чакрите. Благодаря за информацията и усмивките. Аз ви благодаря много за сърцицата, за палчетата. Ето, изясниха се много неща. Супер! Как може да махаме егрегори, от които са след малко еволюционното изречение? Как може да махаме егрегори? Ами аз съм го правил с помощта, когато разбрах колко силно работи рейки. Рейки, регресия, медитациите, рейки, сила плюс рейки. Радиестезията изключително много ми помага за махане на такива егрегори. Но като цяло, на обученията, които давам на хората в рейки първо ниво, първото нещо, което е да работят с рейки първо ниво, отключва, веднага маха всички такива енергоинформационни системи, егрегори, в които участват. Е, да, вярно, работа е, всеки ден се работи по около 50 минути с себе си, обаче, знаете ли, чувството после какво е? Супер яко! Така че тези от вас, които искат да продължат, ето ви още една информация за тези, които искат да надградат себе си. Рейки първо ниво. От личен опит, ако не съм близо до вас и не сте, намерете си учител. Това искам да кажа. Намерете учител, който да ви подхожда, да усещате вибрациите, а не някъде близо до вас, защото рейки първо ниво, микаосо и традиционно рейки се да пием от извора по нашата система. От Микао Суи аз ги гледах, нали, моите всички учители, горе-долу около 14-я човек, който по веригата предавам рейки нивата. Тоест, помислете преди да влезнете в даден егрегор, пак го казвам, преди да ви правя тези предложения, дали може да си го платите. Какво още получите от него? Засилете вашата интуиция. От мой опит, рейки помага много за изчистване на егрегорите. Тези от вас, които имат рейки нива, също могат да напишат как се чувстват и как им е помогнало това. Защото рейки от японски означава космическа енергия. Потока светлина всъщност. Вие се свързвате с по-голяма система, по-големия егрегор, за да може да изчисти тези, които всъщност нямате нужда. Един от примерите за егрегори, които сме под влияние на тях, са когато си направите татуировка. Веднага ви закача, до живота. После знаете ли колко трудно се изчиства тази татуировка и се махат от егрегора и тази зависимост. MLM бизнеса също е егрегор. Казах цигарите, алкохола. Регистрациите в интернет пространството, където си оставяте вашите данни, също е егрегор. Помислете, вижте къде, в кои системи сте закачени, разгледайте си акаунтите, вижте на имейлите си къде ви спамят. Това всичко са егрегори. Изчиствайте тези неща, разбирате ли? Това е все едно да изчистите менталното си пространство, все едно думът и да го оставите така и въобще да не го почиствате. Еми, после ще е неприятно. Почиствайте менталното пространство, почиствайте физическото пространство около вас,
непрекъснато с физически свят ви дават информация какво се случва във вашето ментално пространство. Най-голямата ни цел е да предпазим нашето внимание. Да не ни вземат вниманието, защото където вниманието, там отива енергията. Надявам се, успях да ви предам темата за егрегорите. Как става изчистването с рейки? Ами първо, това е процес на инициация. Инициацията е около половин час. Прави се един ритуал, с който човека му се отваря системата, за да може да работи с рейки. След това започва да си работи с докосване или без докосване, защото той вече е включен. Той става проводник на безусловната любов, на космическата енергия. Целта е да почне да зачиства тялото си. Започва с 3-минутни и такива поддържане на определени точки в тялото, за да може да се изчистят каналите. Най-образно казано е това. Работи си по цялото тяло. Работи си първо с тялото, в което нашето физическо, след това, когато човек за добре започва да помага на близки, на домашни любимци, на растения. Приятели, дойде време за вибрационното изречение и за края на ден 19 от Маратон за трансформация. Затова затворете очи и се насочете към дишането. Усетете студения въздух, който влиза в ноздрите и топлия, който излиза. Минете с мисълта от главата до пръстите на краката и вижте където има участъци, които не са в добро състояние. Усетете където има болка, умора, напрежение. Вдишвайте енергията от етера, от праната и изпратете тази енергия при издишването в тези участъци във вашето тяло, където има това напрежение. Усетете как то се разсейва, как клетките започват да работят нормално. Усетете вибрацията на тези клетки. Усетете как започват да произвеждат светлина във вас. Тази светлина се разсейва. Мястото се затопля. Усетете ги радостни, щастливи и най-вече спокойни. А сега бавно се върнете в центъра на вашата глава. Вдишвайте дълбоко и при издишването нека мисълта да премине в ефирното ви тяло, в енергийното ви тяло, там където е една идея извън вашето тяло. Вие се намирате в мястото, в пространството около вашето тяло, в вашето енергийно тяло. Някои от вас могат да усетят как наблюдават тялото си от страни. В това пространство повторете на ум: отлепвам се от ограничаващи егрегори, които му увреждат. Отлепвам се от ограничаващи егрегори, които му увреждат. Отлепвам се от ограничаващи егрегори, които му увреждат. Повторете още 5 пъти на ум.
чудесно сега в това пространство. Насочете вниманието си и отидете в мястото, в тялото ви, където имате възможност да контролирате егрегорите. Мисълта ще отиде точно там, където всъщност можете да контролирате егрегорите, които ви увреждат. Отивайки в това пространство, вие виждате една врата, влезнете в тази врата и на един дисплей на стената виждате всички егрегори, които ви увреждат и тези, които са полезни за вас. Затворете вратата и дезактивирайте всички егрегори, които ви увреждат. Нека да останат на светлинното табло само тези егрегори, които са полезни за вас. Може да ги видите в зелена светлина, в по-ярка светлина. Останалите, които се възползват от вас, просто ги дезактивирайте. С едно преместване на ръката може да ги преместите, да ги махнете от екрана. Може да работите с енергии, с светлина, с лъчи. Чудесно. Нека да останат и да виждате на екрана само тези егрегори, в които участвате. Разгледайте ги внимателно. Усетете се по-спокойни и балансирани и уравновесени. Вече знаете, че тези системи, в които участвате, са най-подходящи за вашето най-висше добро, за душата ви. Чудесно, благодарете на тези системи, в които участвате, и се върнете бавно в центъра на вашата глава, където е епифизата. Когато сте вече в центъра на вашата глава, усетете физическото тяло, усетете, че управлявате вашето тяло, усетете се уверени, стабилни, знаещи повече, с желание да живеете и да раздавате светлина към себе си и към останалите хора. Благодарете на духовните си водачи, благодарете на енергиите, които ви подкрепяха, за да стигнете до тук. Сега може бавно да раздвижите пръстите на ръцете, на краката, и когато сте готови, може бавно да отворите очи. Приятели, благодаря ви, че направихте това упражнение. Напишете ми как се почувствахте, успяхте ли да видите тези егрегори, които не ви допадат, успяхте ли да ги премахнете, да ги деактивирате. Винаги може да търсите и да намирате мястото във вашето тяло, което е, с което се управляват тези егрегори. Има такова място и на физическо ниво във вашето тяло. Така че помислете първо винаги това пък какво научихте днес за егрегорите, как може да влизате и да излизате от тях, как може да направите така, че егрегорите да са полезни за вас, а не да сте зависими от тях. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Утре, 8 часа, финала, завършващия ден от нашата 21-дневна програма Маратон за трансформация. Бъдете 8 часа на време, за да може да направим и последния финален ден. Благодаря ви още веднъж, че бяхме заедно. Толкова дълъг път изминахме, а утре ви чакам на финалната лента. Ще посрещна всеки един от вас на финала. Благодаря ви още веднъж за това приключение, с което преминаваме заедно.
Благодаря за хубавите думи, за коментарите. Бъдете активни, защото вие давате на Вселената информация в какво искате да участвате. Благодаря ви още веднъж.